Дали след години все още някой ще помни, че небето е най-хубаво в синьо, а вкусен обядът, ако е скромен. Дали ще си има и ближният някой хоби, или сродна душа, или някакъв стимул да расне, без друг да зароби. На какво прилича това? Няма вече слова да опишат мъглата, обвила земята горката. На какво прилича това? Няма вече слова да опишат мъглата, обвила земята горката. Дали ще се прави едните добрите, а другите вещи? Дали ще забрави човекът да върши, вместо да плещи? Дали и тогава мирът ще е първа задача, или пак ще оставят доверие, обич и чест на тъмно да плачат? На какво прилича това? Няма вече слова да опишат мъглата, обвила земята горката. На какво прилича това? Няма вече слова да опишат мъглата, обвила земята горката. Дали да се месиш в чужди дела ще е длъжност, и какво ще ни свързва, освен интереси? Дали на някого ще му е тъжно? На какво прилича това? Няма вече слова да опишат мъглата, обвила земята горката. На какво прилича това? Няма вече слова да опишат мъглата, обвила земята горката.